Уроинфекциите са много чести заболявания, както при жени, така и при мъже. Най-често зимата, но също и лятото. И провокациите през летните сезони са чести. Гледна точка това, че при жените тяхната анатомическа особеност е малко по-различна, затова и те са доста по-често при тях. При мъже честите уроинфекции, причината при тях е някакви хронични заболявания, от рода на диабет, ДПХ, карцином на простатата или пък някакви усложнения след химиолъчетерапии. Първото, което пациента трябва да направи, да не разчита на самолечение, защото много често се случват усложнения, които са опасни за здравето, и да се обърне към своя личен лекар. Той да назначи съответни изследвания, кръв, урина, стерилна урина, и въз основа на тези изследвания, ако прецени да изпрати пациента към специалист, за да се установи точната причина за дадената уроинфекция и да се лекува самата причина, а не симптомите и последствията. Лечението при уроинфекции, след като се установи дадена причина за самото заболяване, е комплексно. Напоследък много нашумяха хранителните добавки, и то тези от рода на червената боровинка, като един добър пример за това е урокомфорта, с така добър ефект в лечението на този тип заболявания. Урокомфорти имат своето място при лечението на хроничните инфекции, особено за неосложнените форми на уроинфекции. Едно от предимствата е, че се пият един или два пъти в деня, така те са стандартизирани, като субстрат, който се съдържа вътре, активният субстрат, който влияе върху лечението на дадената уроинфекция. Предимството е, че когато се започне лечението с такъв тип хранителни добавки, не се налага да се правят някакви по-специфични изследвания. И плюс това те имат своето предимство, особено в началните степени на лечение на дадено заболяване. Една от най-честите причинители на такива уроинфекции, това е един известен бактерий, това е Escherichia coli. Даже при жените над 90% от инфекциите са с такъв причинител, така анокса. И тук е точно мястото на тези хранителни добавки, понеже червената боровинка влияе точно върху тяхната, намалява тяхната адхезивна способност на бактериите по лигавицата на пикочния мехур и подпомага после с диуретичното си действие за изхвърляне на бактерия от организма. Хубавото да се прилага в тези случаи, понеже урокомфорта, страничните му ефекти са доста по-минимални в сравнение с другите стандартни лекарства. И затова, а такива пациенти са обикновено с полиморбилност, т.е. страдат от доста тежки заболявания, хронични, така че продължителното приемане на такъв тип хранителни добавки действа добре за такъв тип пациенти. С ДПХ, карцином на простатата, пациенти, които са с едно продължително носене на постоянен катетър, имат голямо значение тези вещества. В случая, когато има чести повтарящи се рецидивиращи инфекции, редно е да се повтарят и схемите на лечение с такъв тип хранителни добавки, защото те по принципи самите схеми на лечение са малко по-продължителни в сравнение с антибиотичното лечение. Това е до някъде и предимство, защото не се достига и до резистентност към този тип лекарства. И затова в случая е много важно през определен период от време да има повторяемост в взимането на урокомфорта. Когато се случи една хронична уроинфекция и тя се пренебрегва от пациента, се стига много често до тежки усложнения от рода на една хронична бъбречна недостатъчност, впоследствие даже може да се стигне до диализа. Такава уроинфекция в никакъв случай не трябва да се пренебрегва от пациента. Даже една банална, така да кажем, безсимптомна бактериурия също трябва да се обръща внимание върху нея. Да се изяснат причините за нейното, нейното появяване и за нейното съществуване. Особено пък пациенти с хронични заболявания, които допълнително увреждат пикочната система, ефектът от лечението при тях е доста голям.